Здравей всички и урочен епизод номер 4 на нашата поредица на кариерата с Марсилия. Да, знам, доста време нямаше епизод, но просто предположих, че не искате кариерата, защото погледнах, предишния епизод нямаше въобще гледания, така че ако искате да продължа, направо ще кажа в началото, лайкнете клипа, просто за да знам, или пишете някакъв коментар, просто да знам дали има хора, на които им е интересно, защото не знам дали в този момент на някому е интересно, но на мен ми е щогода интересно, имам сега и по-свободно време така след европейското да снимам. Така че мисля, че мога да я продължа и то на едно такова нормално ниво. Това, което съм направил е, че съм оправил не съм оправил, всъщност ще оправя сега с треньори, искам да оправя тук да видим по някакъв начин да инкриснем тези коучовете. Това, което успях да направя е... успях по някакъв начин да ги направя, тъй като имаме най-много халфове, най-много концентрира в халфата линия. Мисля, че е добра идея, тъй като имаме и доста юноши, които... Мисля, че ако ги развим, мога да вземем някакви пари от тях, защото ние все пак в момента играем само в Лига Европа, нямаме пари от Шампионска лига, така че е трудно. А на определено ни трябват, засилване, особено в задни позиции, мисля, че навсякъде, всяка една позиция, но да. Определено ни трябва засилване. Първият опонент, срещу който ще се изправим, е Олимпик Лион, който са ни нещо като враг. Ако мога го нарека така. Имат, разбира се, добри футболисти. На резервната скамейка също имат футболисти. Райан Шерки, който между другото наблюдавам. Само това ще кажа. Защото мисля, че такъв тип футболист на всеки отбор би бил полезен. Ако може по някакъв начин да... Само да го накараме да тренира като хората и да не... Да приеме нещата на сериозно, ще е хубаво. Вратаря ми е някакъв Пери. Не го знам какъв е, но ще се опитам да се възползвам от това. Но да, Лион, съм подготвил нещо интересно за Лион. Какво съм подготвил ли? Ето това. Втора версия на схемата, с която ще играем, няма да бъде с 3 отзаде. Този път ще пробваме с 4 отзаде. Доста по-дефанзивно ще пробвам, защото чисто и просто искам да опитам по някакъв начин да лимитирам шансовете на опонента ми с две крила. Има възможност в другите двобои, в които съм срещу по-добри отбори, да използвам един дефанзивен и двама по-напред халфове. Един вид 4-1-2-3. 4-1-2-3. Но за този момент ще е 4-2-3-1. Нали? 4-3-2-1. Почти. Но да, Обамянки е много изморен. Не знам какво ще правим. Ще го мъчим. Ще бъде тега в този мач, не съм играл в отново време и съответно сигурно ще ме разбият, ама няма значение. Нека да видим какво са ни подготвили от EA относно това. И между другото имам идея, която не знам дали ще бъде интересна. Бихте ли искали да видите някакви ликове, клип, който информирам относно ликовете за EAFC 24. Какво може би ще има в EA 24. Ако нещо такова би било интересно, също може да коментирате, защото имам информация. От Twitter, разбира се, но може да ви я споделя с бито, ако някой от вас не му се занимава да гледа в Twitter. Мога да му помогна. О, първо подаване тук е опасно за Ернест Муама. Как е ред? Ще бъде хубаво, ако успея по някакъв начин. Им чувство понякога, че топката просто пада в моя опонент при първата възможна ситуация. 0-0 за Лион. Още рано ми отбелязват гол. Което е очаквано. Аз съм малко ръсти. Не съм играл. Вижте, тук съм Бемба. Направо се засилих в него. Но да. Хубаво подаване. Верту! Пери обаче успява по някакъв начин да облъсне топката. Не. Човек игра супер добре и просто с една атака и това е. Ах. 2-0. Тук не мога. Бенрама на гърба му се качвам с това. И Насио. Къде отива? Що отива? И той не знае. 2-0 за Лион. Нещо. Муса отнема топката. Той е доста бърз. Има ли шанс за някаква контратака? О, успява Муса.
по някакъв начин да се измъкне, ама той вече няма силички. Влиза навътре. Какъв гол на Антонио Носа. Вау. Ето това му да събуди сезона, някакво такова попадение, където вдига публиката, вдига играчите. Голям гол. Хладнокръвие накрая. Добре. Точно преди по времето много, много важен гол. Феновете са в екстаз. Тук, може би, защитника беше уморен. Оверкомитна. Не трябваше там да ходи. Но Носа, точно това чакаше. Браво! Антонио Носа, може би, силен, очаквам силен втори полусезон от него. Не. Не сега. Къде отива? Къде отива вратаря, бе, брат? Не, бе, човек. Точно ги натизна, бе. Защо отива на там вратаря, бе, човеко? Ти натискаш да излезе да скъси ъгъла. Той просто бяга от вратата, брат. Ах, Боже, господи. Корея. Какво се случва? Как ще избият? Брат. Не, бе, това просто не мога да е истина, брат. Корея. Корея. Илич. Илич. Какъв пас на Хоакин Корея. Обаче Илич се включва много силно. Трансфера на него е определено сполучлив. Остава ни 20 минутки да... Тук Корея задържа перфектно. Перфектно просто. И Иван Илич. Имаме ли шанс за обрат? Изравняване. Какъв обрат? Какви плямпаме, брат? Обрат. Не. Отказвам се, човек. Просто се отказвам. Това мач не мога на... Нищо не мога да правя. Това мач просто не мога да успечеля. Това е. Не може това толкова късмет. Аз такова нещо не съм виждал. Тя пада точно в краката му, бе, брат. Точно в краката му пада, човек. Ей, сега. Квентин Мерлин. 4-3. Ответен удар веднага след... Топката трябваше да тя да взема. Ответен удар веднага след гола на Лион. 3-4 всъщност. 4-3. Финовете тук издивяват. Но... Може би са уморени Лион. Те пресират доста сериозно, така че се предполага, че са уморени. Но този защитник с дългата коса е супер гламав. В смисъл, той е много гламав човек. Не повярвам. Трябваше поне равенство заслужах. Тук те с тяхните голове просто нямам думи. Супер разочарован съм, защото играх добре, реално. Просто отзаде съм много зле. За какво говорим? Те имат... Второто поединение, срещу който ще се изправим, е Лил, който определено са в по-добра форма от нас. Тук играе брата на моя Илич, Лука Илич играе. При тях май, мисля, че трябва да е той. Ангел Гомес на резерват, скамейка. Бенталеп, Андрея у нас... Не са слаб отбор, определено. Лил са си хубав отбор. Въпросът е ние... Key attacking players, key defensive. Те яко пресират, което е хубаво, защото така поне имаме шанс на някакви контратаки. Лени Йоро, който аз разглеждам за потенциален нов футболист, като им предвид, скаутвам. Защото Реал Мадрид го следят, съответно, защото малко го следят, значи трябва да има нещо да ядам. След силното представяне миналият двобой в тази схема, според мен беше силно, защото предишните двои бяхме ужасяващи. Но нали определено имаме да им отмъщаваме. Носа изигра добре предишният двобой и Илич също се включи хубаво, така че ще им дам шанс на тях двамата. В смисъл се остават състава, не променем, като изключим само Илич. Влиза, мисля, че другото всичкото се е също. Ето. Обамеянг! Престани, този матч е много силна. Много силна. Илич, Верту и Смеласар. Всичките са на ниво. Днеска играем с настроение. Натискаме ги много жестоко. Греда на Илич преди това. Още едно, две, три хубави положения. Но Илич е наистина диригента. Просто днеска играе перфектно. И Обамеянг е гол майстор, няма какво да говорим. 7 гола.
Мяу. Не, тук стана лошо. Джонатан Дейвид. Добре бе, брат, защо идваш при мене бе, човеко? Не бе, човек, това просто е нереално. Защо идва при мене Бемба бе, брат? Аз го презирам там, бе. Човек. Аз му блокирам пасинг ангъл, да не мога да направи. Мбемба идва и ме съвре в мене, бе, брат. Хубаво подаване, Кондогбия към Муса. Муса? Това трябваше да е гол, батко. Не! Не, брат. Не мога да ми кажете, че аз не съм кръв. Това просто е нереално, брат. Това е необяснимо. Искам да изчистя в корнер. Аре, Клаус. Джонатан Клаус. Сар. Това просто е кръшка работа, брат. Кръшка работа, човек, аз такова нещо. Аз съм търък, просто това е. Не мога си го обясня по друг начин. Нямам думи, брат. Следващият бой е срещу АЕК Атина, който ще скипна. Смисъл ще симулейтна с резервите, защото чисто е просто да дам шанс на другите момчета, които няма да играят. Този двубой, мисля, че като домакини мога да си позволим да... Дълго ги семнем, тъй като АЕК Атина. Не, че не ги подценя по никакъв начин, но ако има някакъв двубой, който бих симулитнал, може би ще е този. Изцяло, тотално променен състав. Всички, които не са играли до сега, ще играят. Quick Simvam го, въобще няма какво да се занимавам. Надявам се да успеем вземем поета. Обамеянг и Корея. Обамеянг ни спасява отново в края на матча. С рейтинг хубав на Унай, който може би пикъпва някаква форма. Корея се е включил. Не, Корея е играл добре. Жиго, Бланко, Обамеянг, обичайните, другите. Слаба работа. Следващият ни опонент е може би най-трудният до сега, защото е Ланс, който Скот Мактомина и са взели. Но и Ливай Колвил, който също е тук. Виждате Карсдорп, Хайдара, Дансо, Самба. Отпреди имат Еливахи, Машадо, Франковски, които те играят явно. Интересен чанът е балансът пророч, което е окей, ма не е много окей. Пет поредни победи, мачкат наред, те мисля с първи, ако не се лъжа в класирането, така че Ланс не са отбор за подценяване. Ние обаче за мен не променени, искам да създам някакси нещо, някаква свързаност на играчите, защото имам чувство, че имаме нужда, защото е трудно. Но да, на тяхния стадион сме гости, тук честно казвам един хикс, просто за да успокоим малко, имам чувство, че в лигата сме много зле. Не знам. Обамеянг. Хубаво подаване, Илич. Прай Самба, прай невероятно спасение. Това са моментите, от които ние просто трябва да се използваме, няма как. Аз се отказвам, човек. Това просто не мога да бъде истина. Това Мбемба е... Ви си Енрике? Енрике? Аре, бе, човек. Изабе, брат. Тръне, Илич. Муса. Муса! Какъв гол, Антонио Муса. Натискам ги бе, човек, и то но супер сериозно. Не мога излезнат тук от наказателното корнер и глупости. Не мога повярвам, че толкова... Вау, брай Самба изкара сумата и положение, ама то това вече стига бе, човек. Това си беше снаряд.
От ждроп. Няма как да го фане това. Айде сега. Илич. Контратака. Иван Илич. Илич! Ах. Как се радват, все едно е изкарал. Той го изкара, човек. Това спасяване. Леле. Добре, добре. Добре, добре. Съгласен съм. Съгласен съм на равенство, защото психически ще се побъркам, човек. Това просто е нереално. Макар че трябваше да победя. Абсолютно си бях по-добрия отбор. Абсолютно. Абсолютно, обаче не влизат. Не влизат попаденията, това е. Следващият опонент, срещу който ще се справим също, ще скипна, защото... смисъл, ще го квиксимна. Не защото им чувство, че ги бим или нещо подобно, но просто защото има друг мач, който искам да изиграя, който ще бъде много интересен в Лига Европа срещу Аякс. Тук Страсбург, който между другото според някои хора в Твитър са най-добре управлявания отбор в Франция, защото се правят много умни трансфери, се привличат млади футболисти. Той тук може да забележи, че доста от тия момчета дори изглеждат много млади. Примерно този Сол отзаде, Емега, Докоре, изглеждат доста млади, Сеная, Кастро. Изглежда, че просто наблягат на млади футболисти, което, разбира се, много сполучлива по политика в момента, така че Кигенър ще играят. Аз излизам с титулярната 11-торка. Разбира се, моите момчета, няма какво да ги мислиме. 2-0 победа, Сар и Обамеянг. Добре, добре, това е добре. Играли сме и добре. Също, което е добре. Много добре стана. Ето го и отборът на Аякс, който ще играят, разбира се, стандартно. Те си играят, дори бих казал, че тики така би трябва да играят, но те се представят добре в Eredivisie явно. И в групата има 10 точки от възможни 12. Не, глупости говоря. Точно така, би трябвало други 3 мача да си взели и само с нас да имат равенство. Не помня точно какъв беше първи резултат, ако мога да бъда честен. Но и двата отбора сме с първо и второ място. Съответно тук един хикс би бил добре за двата отбора според мен, разбира се, но ще видим, може пък и да се хвърлят Аякс. Като гледам с тези петима отзаде, една единствена промяна в нашия състав, имаше почивка за националите, сумати време, доста време имаше почивка за националите и сега сме обратно на, може би 2-7 имаше почивка за националите, доста време, така че потренираха малко, поопознаха се, някои от тях бяха с националите, някои не. Сега е време обратно да се насочим към истинските мачове. Балерди влиза на място ни нас, иначе другото всичкото е стандартно. Айде сега. Носа. Много ми харесва, че Носа се включва много добре тук. Носа! Добре. Добре. Явно ме чу, като казах. Определено напоследък се представя много добре. Беше викнат за националния на Норвегия. Сигурно е направил дебют, но тук много силен, много силно включване. Не знам, че левия му крак не е... Аз мислих, че му е само за подпиране. Но той явно има и ляв крак. 1-0. Антонио Носа. Това е дуспа. Това е дуспа, бе, хора. Това е дуспа, бе, човек. Стига глупости, бе, човек. Не, просто няма, не му победя, брат. Това е. Това е. Айде. Клаус. Но то го няма Бамеянг. Няма го, къде е? Никъде не е. Е, там обикаля си някъде. Пак. Носа? Аре бе, човек. Гол, айде, Клаус, центране. Аре, Корея. Корея, Солбакен. Ах ти схемата, брат, насякъде имат по двама човека. Нищо не мога направиш, бе, брат.
е последният двубой, който ще изиграем. Той няма да го играем всъщност, но ще го квиксимна, защото да мога следващия епизод да евентуално, ако разбира се искате, да имаме и някакви трансфери, защото ще бъде трансферния период, декември е. Да. Къде е Desiree Doué? Що не играе? Много интересно. Да, те са 11-ти, ние сме зад тях миналия път. Ма биха много. Не ма биха. Много. Салах им е нападател. Интересно. Да, имат хубави футболисти. Няма да има промени при нас, но са е в хубава форма. Надявам се да се справим добре. You don't have to feel the bench. Какво? Чакай, какви ги дрънкаш ти, бе? Добре. И нас ще изкараме, ще вкараме там Жиго и... Унай да бъде там. Но да. Квиксимваме го. 2 на 2. Еми, окей. Корея и Верту. Да. Ето как ще приключим епизода. На 7-мо място сме на... Крачка от... Какво говоря на крачка, брат? Тя са... Ние имаме 4 победи, брат. 7 равенства. 33 гола, 33 допуснати. Мале. Само Мец имат повече и допуснати голове от нас. Ужас. В Лига Европа. Как се намираме? На второ място сме, класирахме се. Съответно, Брайтън няма да се класира. Вау, Брайтън нямат победа. Вау, интересно. Така че последния матч е протоколен, който значи, че най-вероятно ще го скипна. Няма да го играем, за да мога да съвместим повече интересно друго. В другия епизод. Не мога да говоря. Ето как изглежда за следващият епизод. Двобоите как изглеждат. Лориен имаме, които вече трябва да почваме да набираме. Ние между другото играем само срещу трудни отбори. Не че нещо, обаче... Не, глупости говоря. 7 на 1 пахотница. Мале, това... Това не е реално. И този епизод нямам победа от изиграни мачове, но ще се оправи това. Срещу Лориен, Брайтън, най-вероятно ще оскипнем, Клермон и Монпелие. Би трябвало да вземем от тук поне 9 точки. Не виждам друга опция. След което имаме, най-вероятно това ще е следващия епизод, тези 6 в боя. За да може да покрием и януари. И оттам нататък вече ще мислим, защото януари не знам какво ще става, но имам идеи кой може да се продаде и кой не. Един бърз преглед на това кой с най-много изиграни двубои, най-много голбестенци ще погледнем. Най-много двубои имат тези тримата, което е нормално, те са ми ключови, като изключим, че са доста възрастни тримата. Всичките, които са тук, петимата са възрастни, което значи, че трябва жестоко подмладяване. Доста по-разпределени са ни головете, Корея има доста, Багнан няма за нас, т.е. има за неговия си отбор. И Лич има доста, но са браво, топ. 5 на реализаторите, заедно с Исмел Сар, асистенции Обамеянг, Джонатан Клаус има 6, Носа има 3. Ами, спремен Носа определено по-добри играци, има и развитие, радвам се за което, разбира се. Но да, оставям ви. Надявам се, че ви е харесал епизода. Ако ви е харесал, знаете процедурата, коментирайте, харесате, абонирайте се. Някои от вас, ако искат, могат дори да станат членове на канала. Много би го оценил. Ще получите просто от мене едно... Искрено благодаря, ще им помогнете по някакъв начин за развитието на канала. Но дори с отделеното време да гледате клипа също помагате. Чао и до скоро. Благодаря ви.